И така, твой ден продължава. Искрен Митев от Продължаваме промяната Демократична България е пред камерата ни в кулоарите. Здравейте, господин Митев. Здравейте, госпожо Инджова. Имаме връзка, радвам се да ви чуя. И сега да започнем отзад напред, с оглед предишния ми разговор с колегата Митова от Има такъв народ, вашата колежка. А защото с нея започнахме с конституционните промени и завършихме с Шенген, но с вас да започнем с Шенген, защото очевидно опозицията, въпреки изслушването на премиера Денков и вице-премиера Мария Габриел, продължава да твърдят, че се е случило нещо нередно при подписването и е поет ангажимент при подписването на споразумението за влизането на България частично в Шенген. Или иначе казано, онази хипотеза, в която се твърди, че хиляди бежанци ще се върнат в България от Австрия. Защо продължава опозицията според вас да твърди нещо подобно? Говорят за документи. Как отговаряте вие? Не мога да коментирам думите на опозицията. Те многократно са се доказвали като внушения. Нека да отделим внушенията от фактите. Фактите са, че България не е поемала допълнителни споразумения от Дъблинското споразумение. Анекса, който беше подписан с така желанията на Австрия, ние да засилим граничния контрол, се спазват от България. Виждате опашките, които се извиват от камиони, от тирове, които трябва да стигнат до Австрия. Ние ги проверяваме много щателно. За 10 дена проверки сме намерили само няколко, мисля, че 4 или 5 са мигрантите, които са намерени в тези камиони. Така че България стриктно спазва ангажиментите си, които е поела пред Австрия. Смятаме, че позицията на Австрия е несправедлива. Тази несправедливост се надявам максимално бързо да прекрати. А защо опозицията се опитва да плаши българските граждани? Смятам, че това е тяхна практика. Понеже те нищо друго не могат да материализират Народното събрание, единственият инструмент, който им остава, е да плашат хората. Виждаме, че нито една от тези заплахи до сега не се сбъдна. Те казваха, че има криза с горивата, казаха, че няма да има електричество, казваха, че ще е 4 лева бензина. Нищо от това не се сбъдна. Така че това е поредното несъществуващо и несбъдващо се твърдение на опозицията. Сега, нещо конкретно вече е да влезем в конкретиката на документите, които са подписани, защото и не само Има такъв народ и Възраждане, но и БСП направиха даже един брифинг преди старта на новата политическа сесия, където Нинова представи протокол към решението на Съвета на Европейския съюз, според който страната ни е поела ангажимент за, цитирам, незабавно обратно приемане на всички кандидати за убежище, за които България и Румъния носят отговорност. Какво означава това? Цитират се някакви ускорени срокове. Опитваме се да открием къде е истината и кой всъщност спекулира по темата и кой казва истината. Вижте, пак казвам, госпожа Нинова може да твърди най-различни неща. Въпросът е какво ще се случи в крайна сметка. Доста често се получава така, че тези твърдения техните се оказват неверни. Аз не виждам дори ако има стотици хиляди или хиляди, дори десетки хиляди, дори хиляда или стотици просто чужденци, те къде ще бъдат настанени при положение, че нашите центрове са запълнени. Освен това, знаете, че се прие нов регламент за убежищата и за миграцията тази сега декември месец, който е надрастване на европейската политика в тази гледна точка, която говори за споделена отговорност при настаняването на чужденци. Момента, в който един чужденец бъде настанен в държавата, в която бъде заловен или в която влиза, се показа като нещо, което не е правилно, нередно и несправедливо, защото държавите, които са в Централна Европа, няма как при тях да влязат чужденци директно. Мигранти. Прощавайте. Смятам, че се работи в тази посока. Смятам, че твърденията са дори те да имат някакво изфабриковано основание, не смятам, че те ще се реализират. За миналата година 193 молби има от Австрия към България. Не знам как станаха десетки хиляди. Предполагам, единствено мога да предполагам, че понеже Продължаваме промяната успя да реализира 70% от законодателната си програма. Успяхме да приемем промените в Конституцията, успяхме да приемем бюджет. Виждате, че дефицитът е на 2,2%. И когато опозицията търпи толкова тежки феноменални загуби, единственото, което им остава, е да използват лъжата като инструмент. БСП е партия, която отдавна е свикнала да раздава. За жалост, в последно време единственото, което раздава, са внушения.
Тоест, това, което ми казвате е, че вашите опоненти използват политическата спекулация покрай темата Шенген. Това ли ми казвате? И че това, което твърдят за хилядите бежанци, които ще се върнат в България, е неистина? Казвам, че е безобразно, когато толкова години няма никакъв напредък по Шенген и когато България стане пълноправен член на Шенген, който ще влезе на два етапа, както и Австрия е влязла, вместо да се похвалим и да кажем браво, това е работа на всички, това е общ успех, това е колективно усилие, изведнъж се казва, това е най-големия провал, сега ще бъдем заляти с бежанци, които ще залеят малките градове и села в България, защото няма да има къде да бъдат настанени. Това просто е, как да ви кажа, нямам думи да го опиша. Добре, продължава изслушването на премиера Денков. Очакваме го всеки момент да говори и пред журналисти. Подозирам, че той ще преповтори тезата си и всъщност не тезата си, а отговора на въпроса какво точно е подписала България и дали наистина сме под риск от много бежанци, които да дойдат в България, върнати от Австрия. Той отрече това и заяви, че не е подписано нищо допълнително, освен така действащия регламент по Дъблинското споразумение. Затова първо да ви попитам за това, изненада ли ви новината, която дойде от професор Хинков, здравният министър, че ще подаде оставка с мотив, че му липсва политическа подкрепа в работата му? Смятам, че постъпи много достойно. Когато човек не се чувства добре в позицията си, е нормално сам да си подаде оставката. Не смятам, че няма политическа подкрепа към него. Ние го подкрепихме да има одит на всички болници. Подкрепихме го, когато трябва да се става въпрос за детската болница да бъде изградена. Когато ставаше въпрос за това да има електронни бележки и електронно здравеопазване. Така че смятам, че цялата подкрепа, от която е била необходима от наша страна и от страна на Народното събрание и от страна на политическите цели, които застават зад министър Хинков, конкретно за те, в които аз участвам, бил свидетел на това, че той има пълна подкрепа. И пак казвам, смятам, че ако той е професионалист в професията си, знаете, че работа на министрите е изключително тежка, изключително неблагодарна. Вярвам, че той е взел това решение самостоятелно и смятам, че е много достойно. И още нещо, има ли проблемни ресори, министерства, които и вие признавате, че се нуждаят от рокада, от нов министър? Бих казал, че ротацията ще е една възможност за градация. Разбира се, че, пак повтарям, работа на министрите е изключително предизвикателна и неблагодарна. Аз съм им благодарен, че те са се съгласили да бъдат министри в... Знаете какви бяха условията, когато се сформираше кабинета, така че съм сигурен, че може да се иска много повече от различни министерства. Това ще се установи чрез анализ на работата им. В крайна сметка не може нито един човек да бъде вързан за определено място. Той трябва да бъде там благодарение на работата и резултатите, които дават на българските граждани и на българската държава. Ако някой министър не си е свършил работата, разбира се, че той трябва да... Няма какво ще да кажа конкретизирате повече, ли министерства? Пак казвам, това ще е въпрос на анализ на работата. Тоест няма да конкретизирате министерства? Смятам, че всички министерства трябва да бъдат... Всички министри трябва да дадат отчет за работата си, да видим какви са били тяхните заявки, когато са поели тая длъжност. Какво са изпълнили и ако има министри, които не се справят с работата си въз основа на този анализ, те трябва да бъдат сменени, да, това смятам. Благодаря ви, господин Митев, за този разговор. Искрен Митев от Продължаваме промяната демократична.